Гледайте Клуб Нюз десертът! Здравейте! Днес ще ви разкрием какво е понесла в багажа си Софи Маринова, тръгнала назад океанско турне. Ще докажем, че за красотата и самочувствието на жените няма възраст. Но преди това, вижте как днес изпратихме Устата и Софи Маринова на летището. С пожелания за препълнени зали, незабравими преживявания и попътен вятър, изпратихме рапърът Устата и фолк дивата Софи Маринова на турне зад океана. Той ме предупреди. Тръгваме с по-малко багаж, защото ще се върнем с много куфари, пък той повече взел от мен. Не е вярно. Ти си много голям куфар. Малко повече съм взел, малко повече, но те са само неща за София. Шапки имат. Програмата на музикантите се очертава като изключително наситена, защото при разпространяването на новината за визитата им в САЩ, поканите за концерти буквално заляха звездите. С това ще правя документален филм. Насовка. Ще бъде филма, ще се нарича До Чикаго, Торонто, Монреал, Денвър, Тампа, Лас Вегас, Нью-Йорк, Феникс, Кейп Код, Чикаго и назад. Супер! Обещаваме първи да ви покажем кадри от турнето, а до тогава пожелаваме на Софи и Иван лек и спокоен път. А сега бързам да продължа с уникалния конкурс за най-красива баба. Но не един, а цели два. Български и международен в едно. Насладете се на уникалните кадри и ведрото настроение на тези неуморни дами. На Бабин ден за пети път се избра най-красивата баба на България – Мисис Баба 2014. И едновременно с това се проведе и международния конкурс Grandma Universe 2014. Над 300 кандидатки от цялата страна заявиха желание да участват в българската надпревара, а до финала журито допусна едва 10. Организатор на събитията и продуцент на двете прояви е Меги Савова. Тя сподели, че събитието по традиция има благотворителен характер. Средствата ще бъдат предоставени на Санка Христова, която сама отглежда внучето си след нещастен случай с родителите му. Миналогодишната победителка Мисис Баба 2013 Татяна Трайкова предаде своята корона на Мисис Баба 2014 доктор Цветеслава Гълъбова, лекар, психиатър, директор на Държавна психиатрична болница Свети Иван Рилски. Аз го направих заради удоволствието да имам тръпка различна от нещата, които правя и съм много приятно изненадана. Много ми харесва емоцията. Няма защо да крия. Победителите в международния конкурс Grandma Universe 2014 са Grandma Star 2014 Ленуца Бургила, Молдова. Grandma Europe 2014 стана представителката от Латвия Лолита Алексеенко. И на финала Grandma Universe 2014 стана Синтия Онг, Малайзия. Сега ви оставям с програмата на TV7. Ще се видим отново утре след късните новини и в неделя по Нюз 7 от 10. Приятна вечер!